Почна ли ма? Чакайте, тук от другата страна. Имаш ли ма? Да. Дайте ходим там. Дръж малко пукнатите и това. На парка, да направим. Открепи, къде да дойдеш? Тук така, по гръб. Ей там. Да движиш ръка. Едно, две, три. Дайте сега да направим странички. Дайте. Снимай. Бе. Аз ми пък на камерата правя. Бе, яде. Айде. Айде, де. Скачай, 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 скачай. Давай, Райко, ако си мъж, скачай. Абе, хайде, паметта ми отиде дездром. Давай! Браво! Паметта отиде. Я дай да видя как. Щела яде чипс, вижте я. Ето я и нея. Сега се намираме в парка. После ще отидем в новия квартал. Ей, Куко, дай да тръгваме да се Аз съм с камерата, видеокамера правя. Хайде, както Теди. Сега се намираме в парка. А сега... Чарли! Хайде! Късмет, Чарли! Чакайте, а сега тръгваме. После пак. Например, не знае, Късмет, Чарли! Хайде,